Тъй, както виждате, ето ни във втората част на ревюто. Ако не сте го гледали, или примерно като някой друг клип, ето да се досетите адски много работи. Както виждате, това порасна. Вау! Да не. Това е... Какво е това? Цимент. Като има в различни зони. Това е най-яко. Това е бетон. Представете ли си какво да паднеш върху него? Бетон. Ужас. Пък както виждате, сме с глава на драконче. Йей! Ама не сме са литри, това е гадно. Кое остана само това? Ако ще чуете за какво с тия клими, ще разберете след малко. Ето както виждате, там расте. Просто имаме още един килим, който не сме добавили. Който е тоя. Килим. Та, ако видите, това е лама. Това е сладко зайче. Сега се качим на тая лама. Трябва ни за обича. Вау, за обичане. Ще отвърме. Лама, какво ме гледаш? Какво ме гледаш, маламо? Как видите, си ходи където си поиска. И така, да видим. Вижте колко е интересно така. Ще махаме така, да бъде лилавко. Махаме да бъде... И какво сме пробвали, вече ще го махнем. А тя лама се върви на където си поиска. Много интересно в магентата. Така не е първо. Това го пробвахме тук. Интересни стовикани. С розовия го пробвах, много ме кефи. Синя, като някаква кралска. Светло синята е яко, както и силно се е рек. Да не правим също аскияк. Това е много сладко. Както виждате, там се показва, какво точно е. Вижте се. Жълто е яко. Това им с черно, какво ще бъде. О. Тази се събира войната. О, така е много яко. Червеното. С оранжевото е яко. Взем с кафявото. Да не се рече, харесва мен харесва. Но оранжевото, а тая е лама. Ако някой има идея, какво може да се подвижи ламата, да пише долу в коментарите. Вау, тъпня, тъпа лама. Както виждате, в момента ми се хвърли, но аз я върху нея. Що не багасва Майнкрафт, къде си? Яздане, на къде е яздане? Сега ще видим с какво може би се яхва. Пробвам. Семпълка с морков, с картоф. С морков на пръчка. Къде? Мама, виж. Мода, оправете си Майнкрафт. Връщам се към създателите на Майнкрафт. Моля, оправете си я. Искам да ви... Бях гледала
Как им се слагат тия такова? Очите. Не просто... Мамо, за какво ви? Взема това. Най-добре да ви кажа, че съм хора. Се язда това. Нищо не му. Нищо не се. Пръсне. Аз като... Добре. Я хвана. Поп. Как се... Както виждате и плува. Колко за мен. Здравейте. Пръцето ми е тежко. Пръцето и шарела на дете. Не. Айде, Прасио, идвай. Anyway. Та да. Както виждате, може да я подхраним несмислено. С картоф. Буквално. Също много добре се яхва и това, което ще бъде в това. Вече може да сте се досетили, като сте видели това. Това. Типа си малко, не ще храна да станеш голямо. Храни. Кой изобщо ще се... Стой бе, коню. Коня ми е... Както видите, не мога да се движим, но... Седло. Тръгвам на седло. Седло. И вече сме и ляко. Както виждате, аз така много припуска моя вихрокон. Бързи кон. Вихрокон, бързия кон. Нищо, коню, ти си здрав. Виждате, много се препуска с него. Това е това, че добавих конете. В 9 минути, още малко. Там да... Ева да видим, коню, какво ще стане, ако прескочим едно нещо, правим експерименти. Ти падаш във водата, ще мога да се изкачиш, коню. Да, ви вярвам в тебе, коню. Коню, вярвам в тебе, коню. Коню, вярвам в тебе. А сега да се поспреме и да видим. Яхуни! Видиме, това конче самоубийствено ли? Той кон иска ли да мре?
Може да се опитаме коня да скочи. Ихи! Ти си слаб кон, отново. Слабо конче, слабо конче, слабо конче. Айде. Закачи се. Оп. Айде, де. Айде. Айде. Айде, не. Пак си смотан кон. Преди вярвах в тебе, коню. Ето. Скачи коня ми. Не, спре. Така. Ти ще успееш много коня. Не. Добре, вече толкова ще мре. Така че с малко ще имаме нов кон. Той ще бъде ли по-сръчен, по-добър скачач от Вихрогон? Друга ще се казва кон, коня кон. Готови да видим? Така. Те да ми. Той може. Можеш, вярвам в тебе. Не можеш. Да обичаме да ми. Вместо Айрон броня. Даймонд броня, блин. Това за българска стена, което е Даймонд броня. Ах, ти си адски бавния кон. Не ми трябваш. Ще ще убия. Искате може някакви предизвикателства в Майнкрафт. Дано сатира си бърз. Така. И си като коня вихрама. Трябва. Тема. И гледайте. Има ли разлика? Има си разлика. Да си добър скачач. Ето да се качим отгоре да опитаме пак от другата страна. Ех, коня. Чао.